Здравейте! Започвам новия влог с нещо много важно. Току-що подострих автоматичен молив за устни. Това говори много, нали? Сега с Ян ще отидем до Криолан, до техният магазин шоурум, за да изберем материали за специални ефекти. Купили сме си доста четки, шпатули и така нататък и мислим да творим с него. Не знам какво ще се случи, но искрено се надявам то да се случи. Снимам се в тоалетната на квадрат 500. Невероятно място. Аз, Орхан и Сиян сме тук. Мога да ви покажа някои неща. Залата с мърквичка, с цеков, с вешин, отвяни главите. И това е историята на живота ми. Аз, обездвижена вкъщи, на болко успокояващи, други лекарства, кучетата покрай мен, нещо за гледане по телевизията и някой, който да ми изготви вкусна манджа. Има един такъв израз. Той удари отново или he strikes again. В случая става дума за Орхан, който съсипа поредна дрежка на чуча. Вие сте видели в предишния влог. Аз точно я довърших. Тя облече един път и Орхан я изправ в пералнята. Тя е изплетена от две нишки Алпака 2 от Креатива. Отстрани на вашите екрани виждате коя е преждата. И само вижте за какво става дума, когато се изпере в пералня. Това нещо се пере на ръка. Трябва да имаме уважение към материала, към труда на човека, който го е изплел. Невъзстановима е, за съжаление. Това е втората такава дрежка, която Орхан съсипва. От събота гръбнака отново ме предаде. Нещата не са толкова леки. За сега съм си вкъщи. Лекувам се по позната схема. Пасивно, обездвижена съм. Днес се изкъпах. Измих си косата. Уморих се. Сега събирам сили, за да я изсуша, защото трябва да държа сушуара. Но пък дойдоха много хубави пратки, които се надявам да имам възможност да ви покажа и да създам малко съдържание за Инстаграм. Който ме следва в Инстаграм, там съм много активна. И ако тук нямате видео по 3 седмици, там има сторита, има ревюта, има визи всеки ден, по много. Така че следвайте ме в Инстаграм. Днес се опитах да снимам с продукти на Freya Beauty и на Max Factor, защото ми изпратиха PR пратки и беше много мило от тяхна страна. И се уморих. Един час бях пред камерата и се уморих. Сега отново съм на трона. Орхан ми е купил лаленца. И се опитвам да се възстановя, защото утре имам един грим в ателието, а и много се надявам, не знам с кой е къл, но много се надявам да успея да си проведа работилницата "Опознай себе си в неделя", която е с пълна група. И част от дамите са преместени от 21 февруари, оная работилница, в която бях болна от някакъв модерен грип и не успях да я проведа. Така че трябва да правя всичко възможно и да пазя силите си за тогава, защото следва една поредица от пълни или почти пълни дати. Утре ще гледам да прекарам не повече от 2 часа в ателието с направата на грима на дамата. Тя си ми е клиентка и е много сладка и утре има рожден ден и знае за състоянието ми и сме се разбрали, че мога тази вечер, днес е сряда вечерта, или пък в четвъртък сутринта на самия ден дори да й кажа, че няма да мога и тя е окей с това нещо. Не харесвам непредвидимото си състояние, но това е живота ми. Ако знаете, пък как боли. И след като седнах, се усетих, че съм без очилата. Всъщност съм с лещите все още. Аз няма как да се гримирам без лещи, заради това ме гледате и без очилата в момента, но не са ми удобни. Нося ли ги малко по-дълго и ще накарам Орхан да ми ги донесе от спалнята. Що ме виждате така, мисля, че знаете каква е схемата. Пред ателието сме и тъй като отново няма място за паркиране, аз стоя в колата тук на едно гаражно място, едва ли не. И Орхан мъкне багажа на части към ателието, защото се посъбраха неща в къщи, които трябва да занеса там. Аз днес ще се опитам да направя грим на една моя клиентка. Него не отказах, след нея трябваше да имам други ангажименти. Но тя ги отмених просто защото ще да ми дойде много, а и това е един вид експеримент, да видя дали ще успея да проведа работилницата в неделя, която е пълна и не искам да отлагам заради здравословното си състояние, но пък и не искам да го влуша до степен до
Изглеждам ужасно, предполагам. Кожата ми е в отвратително състояние. Толкова е дехидратирана, че не е истина, заради всичките лекарства, които просто го прибавих към другите лекарства, които пия регулярно. Аман с тия гръбнаци. Измори ми се ръката, така че ви оставям и ще се качвам нагоре. А пък сега едно момче, доста симпатично изглеждащо, се опита, докато ходи и говори на слушалка по телефона, да се огледа в стъклото на колата ми. И се стресна, като ме видя. Неделя е и аз лека по лека се опитвам да се подготвя за моята грим работилница. Орхан ще дойде с мен. Той ще подрежда, а аз само ще соча с пръстчето кое къде. Ще чистя четки, ще се гримирам и така нататък. Много исках да ви покажа нещо. Ето какво е то. Това е една свещ от Амонеко. Искам да я видите. Виждате ли златната? Течност. Уха е жестоко на джинджербред, само че тесто. Брутална свещ. Чак сега я паля. Изобщо не знам защо. Знаете, че помещенията вкъщи са доста големи и точно заради това аз не виждам смисъл от ароматните свещи вкъщи. В малките стаи е прекрасно, докато например си подготвям пратките в моята работилница стая, която е доста по-маничка. Е прекрасно да имам една запалена свещ до себе си, която да бързо да ароматизира помещението, което е с по-малък обем. Но в моята спалня с високите тавани, която е с обема на 3 стандартни стаи, или пък в хола ми, който е пък свързан изцяло с останалата част на къщата и няма стени, няма врати, просто не виждах смисъл. Но сега в спалнята реших да запаля все пак свеща, за да видя как гори памучния фитил. Смених локацията, защото Орхан се качи в спалнята да седи при кучетата, да не щъкат много около нас. И тъй като аз бях доста дни вкъщи, изцяло вкъщи, и те свикнаха с постоянното човешко присъствие, т.е. никой никъде не ходи. Орхан излиза, разбира се, той си има работни срещи или пък идва колега да работи с него вкъщи доста често. Но кучетата сега са тревожни, като видят отрано някакво суетене такова. Те много добре разпознават приготовлението ви. Дали е просто да си измиете очите, да си метнете домашния халат, да се подготвите да си направите кафе, или е да се облечете, сещате се, нагласите, въобще цялата хамология покрай едно излизане. Той си легна и аз смених локацията. Сега това, което ще направя, е да подредя няколко топа фактури, които Орхан по време на моята работилница ще занесе на счетоводителя ми. И след това и аз ще почина около половин час и потегляме, защото трябва да вземем винце, трябва да вземем нещо вкусно за хапване и вода за ателието, и мисля, че трябва да се вземат и консумативи. Айде! Вече сме в ателието. Орхан много ми е помогнал. За 1 час просто направихме абсолютно всичко от нулата, след като сме подредили масата. Аз трябва само да почистя четките и да се гримирам. Всичко останало е абсолютно готово и Орхан единствено чисти с пръксмокачката, след което изтрихме и пода с парцал, но общо взето той свърши повечето неща. Четките са подготвени, огледалца. Имаме си всичко необходимо. Продуктите на Dior, които са ни ексклюзивни продукти за работилниците, а часа е само 12:15, което означава, че сме олимпийци. Ето ме, изцяло съм готова да посрещна цели 6 дами, пълна група от грим работилницата "Познай себе си". Гръбнака ми изобщо не е добре, няма какво да се лъжем. Орхан свърши страхотна работа, изчисти миличкия, подреди, дезинфекцира абсолютно всяка повърхност, огледала, палитри, каквото се сети, аз чисти четки, нареждах. Обаче, въпреки всичко, няма как да си почина в един такъв момент, в който съм с корсета, движа се, нямам подходящо място, на което да седна, така че да може да не изпитвам болка. И искрено се надявам групата да влезе в положение и да не закъсняваме много този път, защото 4 часа си 4 часа. И аз ще се опитам да не пипам много, т.е. да не работя много, да не се навеждам, да не ставам прекалено много, така че ще ги оставя те да работят повече, въпреки че знаете, че аз изключително много се инспирирам, вдъхновявам от лицата на хората и много искам да работя по тях. Просто искам и още, и още, и още да откривам красивите им черти и да им показвам разни тайни за тях самите. Въобще, виждате зад мен какво е. Всичко е готово. Моето местенце ще е тук. Кафенцето ми е готово. Водичката ми е готова. И чакам да звъннат, за да влязат в моето ателие. И да започнем.
О, и трябва да си избера аромат на деня. Много искам да ми е свежичко и най-вероятно ще избера Blooming Bouquet. Но пък не мога да спра просто да ползвам L'Or на J'adore. Първото творение на Франсис Куркджиан в Dior. Обожавам го. Обичам да казвам, че този аромат не ме изненада и това беше най-хубавото нещо на света, защото аромата си носи подписа на Франсис Куркджиан и в същото време е в духа на J'adore L'Or, така че, слава богу, не е някоя интерпретация, която да ме разочарова мен. Напротив, очароваме и точно това очаквах. Очаквах очарование. Имах огромни надежди за този аромат и предстоят нови творения, които ви издавам от сега, че са брутални! Какво да ви кажа, нищо не става на този влог. Не мога да ви снимам точно игрин видеа, защото съм изключително уморена. Адски много ме боли гръбнака. Тук си бях пуснала нещо на телевизора и той сега иска да го възстановя в реално време. Няма да му обръщаме внимание. Чучето е при мен. Това, което съм седнала да правя в един предишен влог, ви бях обяснила, че искам да отделя частта, която е входната, там са всички обувки и портмантото, от трапезната част, защото къщата ми е едно голямо общо пространство на първите 2-3 нива. И бях решила, че ще бъде с една система от IKEA Elvarli. Изписваме тук, защото не се чува добре, когато я кажа. И започнах аз. Минах през няколко комбинации от елементи, чекмеджета, рафтове с различна дълбочина, с различна ширина, различни подпори и така нататък. Лостове за закачалка, защото искам да използваме за гостите да си закачват дрехите, тъй като в нашия гардероб почти никога няма място, защото само аз имам едно палто. Всички останали от къщата имат по няколко яките и по няколко палта. Искам да се вземе като забележка. Остана този вариант, който е 2 чекмеджета тук, дървен рафт, чекмедже тук дървен рафт, долните ще са широки, т.е. ще са по 50 см дълбоки всъщност, 80 см дълги. И тук имаме едно разстояние от 40 см, тук ще има рафт с лост за закачване под него и тук ще има рафт с лост за закачване под него. Тук ще има голям лост за дрехи, рафт и отгоре също ще са рафтове. Искам просто цветята да си сложа тук, тъй като от двете страни на тази окачена система ще има прозорци и дневна, но не пряка слънчева светлина, което би било страхотно за ето тези растения тук, които върху пода на подовото умират. Просто умират, защото не мога да смогна да ги поливам и нещата не са добре. И сега започнах пак да смятам, тъй като съм си изчислила от всеки елемент по колко ми трябват. Никога няма наличности в IKEA от всички. Говоря за онлайн, аз през апликацията оперирам, през личния си акаунт, тъй като съм изключително стар клиент на IKEA и ако обърнете внимание, цялата ми къща е IKEA, включително и футиола, на който седя, но тъй като къщата ми е обзавеждана съвсем изцяло. Обзавеждането ми е от 2 години преди пандемията. IKEA тогава приключи по време на пандемията с доста от производствата си. След това и с началото на войната в Украйна, приключи с други системи и мебели, така че голяма част от продуктите без дивана. Дивана ми е Grönlit и все още се предлага и е прекрасен. Голяма част от нещата просто вече не са налични. Не мога да ви сложа линкове към тях. Elvarli все още съществува като система. Моят дрешник е Algot системата, ако си я спомняте, кошници, рафтове, конзоли, много удобно, много приятна система. Исках и мокрото помещение да си направя така, но се оказа, че малко след като стигнахме до него, просто системата Algot беше изчерпана. Стига съм говорила. Не мога да намеря всички елементи наведнъж налични в сайта. И сега в момента, примерно едното чекмедже и единият лост ги има налични в физическия магазин в София, на околовръстното тук. Така, това е страхотно. Имам достатъчни наличности, мога да поръчам всички останали, да ги взема от място и като отида да си ги взема всъщност, да отида да си взема и тези наличните на място неща. Но за пореден път, ето тази конзола тук. Виждате ли тази конзола, която е малка конзола, тя държи тези по-плитките рафтове.
отново я няма. Просто я няма. Това е много важен крепителен елемент, без който не мога да построя 2/3 от системата, която съм си изглобила. За пореден път я няма и идва ми уведомление, че е наличен артикул, след което обаче докато вляза да го прибавя в кошницата и да поръчам, се изчерпват отново и сега за пореден път е така. Тъй като снощи или онзи ден ми дойде пак имейл, че има наличност, вече няма наличност. Няма и в физически магазин наличност. Явно хората наистина чакат, както беше и с библиотеките Били, защото аз съм ги дебнала и съм ги събирала на части, за да си обзаведа ателието с тях. И така, и за пореден път този тефтер ще го затворя и ще чака времена, в които всички елементи са налични, защото не ми се променя за пореден път проект. Просто не ми се променя. Извинете, вие да не си мислите, че ще видите нещо различно тези дни. Не. Кръвнака ми наистина е доста зле и от изключително важно значение да почивам, така че аз съм отново на този футьол, който обаче кучетата са заели преди мен. Така че трябва да ги вдигна, след което ще седнат в скута ми. Трябва да довърша едно плетиво, вечната история на живота ми и другото, което исках да ви покажа е последните ми неща от креатива и може би с това да завърша този неинтересен и доста кратък, нетипично кратък за мен е влог. Ето ми го местенцето. Това ми е местенцето тук с лампата и с масата. Другата маса също я ползвам. Чучина! Какво правиш, моето момиче? Така, покажи лапички. Това е изложба на лапички. Дали виждате изложба на лапички? Ето можете да видите така по-добре дрежката на Чуча, която най-сетне се е спряла и то само защото надушва ядките, не за друго. На Чуча нослето е голяма работа. Надушва всичко. А Диего гледа телевизия. Много са му важни новините. Панча се е струпал тук до нас. Нали, коте? Ой, сладкото момченце. След малко и той ще дойде при нас, въпреки че няма много място. Изобщо не го вълнува. Просто идва и ги затрупва тия двете въшки. Вие в предишния влог, докато съм в самата креатива, сте видели всичката струпана прежда, която бях подготвила да купувам, но сега ще ви разкажа, защото още неща съм взела. Започвам с тези печатни издания. За съжаление, списанието Пом-Пом, една от сериозните котви в печатните издания за плетива и въобще направа на всякакви неща от нишка, приключи. Вижте само модела, който е на корицата. Това са панталони и блуза, като много красиви шахматни, с много красиви шахматни форми. Това е един от проектите ми, които много искам да пробвам. Истината е, че аз, която не чета схеми, не се разбирам с схеми, съм хващала и съм изчитала списание Пом-Пом от корица до корица, защото вижте само колко красиви неща има вътре. Те започват с увод и вдъхновение. Някой път слагат история на човек, някой път слагат рецепта, която е в духа на някое плетиво или поне от същата така епоха, от която е дошло вдъхновението на плетивото. Вижте. За прежди, за производители, за дизайнери се разказва, за малки проекти, за големи проекти. Само погледнете този модел. Това не е ли брутално? Това е толкова мое, че не е истина, като разбира се, вие можете да си продължите дължината на всяка една от частите. Само като напишете Fortuna's Wheel в Instagram, например, и виждате колко много хора плетат и то от различни цветове тези модели и че дори сравнително начинаещи плетачи успяват доста добре да се справят с този модел. Нямам търпение просто да го подкарам и аз. Обожавам интарзия. Интарзия е това сменяне на цветовете. Плете се само в гладка плетка, но тъй като вървят две нишки, почти винаги в ред, самото плетиво е доста по-плътно, доста по-устойчиво. Много е красиво, не знам. Не съм сигурна, че искам чак толкова много да ви говоря за плетивата, но само погледнете детайлите. Само погледнете.
бруталия. И в същото време вие можете да използвате кройките, модела и да плетете в един цвят. Или просто да плетете с други шарки. Вие си решавате. Но смятам, че този много странен и издут шах мотив е изключително красив и създава допълнително обем на места, на които някои дами биха искали да го имат. Така че и това го има в този модел. Исках да го взема с писанието, защото е просто последния брой. То е много символично да си купите последния брой от едно голямо издание, което дълги години е радвало читателите си. Ох, и това е разкошно, само погледнете. Да. Имате много добре всичко разписано, имате прежда, от която е създаден модела, но пък и според нейните характеристики и стегнатостта на плетката, вие можете да си вземете друга прежда или пък да използвате прежда, която е със същите параметри от дома ви. Почти винаги има различни плетива. Ето в различни цветове. Не знам, много често имате и нарисуваната схема, както на мотива от плетивото, така и на цялото плетиво. Вижте го само. Това е примерно на една кука. И смятам, че е много красиво. Добре, нека не ви издавам абсолютно всичко от списанието. Оставям ви линкове към абсолютно всичко, което съм споменала в видеята си. Нека да намалим турския филм, който звучи в момента по националната телевизия и да продължим с останалите неща от креатива, които не успях да ви покажа, защото Орхан ми извика да обядваме. Следващото печатно издание, което си взех, си е книга и е на Паула Перейра, Textured Knits. Аз много харесвам текстурирани плетки и аз много трудно следя схема, която е с такива често повтарящи се различни елементи и много трябва да внимавате докато плетете такива работи. Книгата е доста дебела и много я харесвам като пипане, като текстура. Не знам дали виждате. Има обяснение коя е авторката, т.е. кой е дизайнера на плетивата, след което има някои прости модели, но пък има и някои доста интересни предложения, които, честно казано, аз не харесвам в този им вид, в който са представени, но си ги представям аз в други текстури, в други кройки. Истината е, че са ми много любопитни така наречените патерни или релефа, който се създава от различните видове съчетания на различни бримки и цветове. Това ми е интересно, така че тази книга не знам кога изобщо ще стигна до нея, но и тя вече е в колекцията ми. Колекцията ми от книги за плетива стана огромна и още не съм изпрела нито един модел от тези книги. Продължаваме с печатните издания, като аз си бях взела и ето този модел на Petit Knit October Sweater. Просто напишете хаштаг October Sweater в Инстаграм и вижте колко красиви са изплетените от хората пуловери. Тези модели на Petit Knit можете да ги намерите в печатен вариант на сайта или в магазина на Креатива. Не са в дигитален вариант. Не обичам острата да е в тъмни цветове или в черно, защото почти нищо не се вижда от нея, нали разбирате. Но видях Лидия, която беше започнала да плете този пуловер от Drops Melody в един много красив пудрен розов цвят и нямаше как аз да не го подкарам в този невероятен син цвят. Той малко се променя от различните нюанси на светлината, като моят пуловер не е готов в никакъв случай. Ето така изглежда, когато тази прежда се плете на почти 2 пъти по-тънки игли. На 4,5 е плетено, въпреки че в схемата се препоръчва друга прежда с друга дебелина на иглите, която се плете. Тук имам двойно обърнато бие и е събрано с еластичен конец вътре и ето, раглан ръкав с много интересен вариант за смъкване на деколтето, без така наречените къси редове, които на мен са ми трудни и честно казано за някои неща просто нямам търпение да уча. Самия пуловер аз съм го плела в дължина, в която евентуално ще ми е добре на мен. Като съм на път, тук се разделят двете части долу,
както видяхте на схемата. И на мен ми предстои да направя така нареченото двойно плетене по ръба, след което да завърша чрез италианско завършване или чрез конец и игла. И тъй като на мен не ми е ясно точно какво се случва там отдолу и как става това двойно плетене, а мохера трудно се разплита, просто заради влакното, което се офикилосва, съм започнала с гладка прежда. Това отново от Креатива. Мисля, че е Drops Merino. Да, Merino, Extra Fine. Съм си направила една мостра на долната част. Ето тази. Като спазила съм крътността на бримките и много искам да видя как да направя това двойно плетене тук и как съответно да завърша с игла. Просто ще направя генерална репетиция, за да мога да завърша предната и задната част, след което и ръкавите. Налага се, но и това ми е единственото кълбо прежда, което ми е останало. Ще ми трябват поне още може би 4, за да завърша ръкавите, тъй като ръкавите също са доста обемни. Аз плета моята дреха в размер L. Най-вероятно ще отговаря на XL, но знаете, аз съм доста едра, въпреки че започнах да редуцирам килограмите за пореден път и сигурно вече ви е втръснало от това. Но ето как се получава долу и честно казано доста ми харесва. Страшно много си го харесвам този пуловер, просто ако всичко е наред с модела, не направя някакви много сериозни грешки, тъй като аз плета по схема, както казах, най-вероятно ще си го изплета и в тънка прежда, защото имам доста прежди, които така чакат. Пък имам няколко незавършени проекта, които се надявам да завърша, но ако не завърша, ще употребя преждата от тях. Много обичам на Knit Pro комплектите с корди и различни видове игли, които просто слагате нужният размер игла на нужната дължина корда и по този начин, както виждате, с тапичката кордата си чака, само ще сложа иглите и ще продължа да плета ръкавите надолу, които имат едни леки такива свивания фуниевидни и се завършва по същия начин с ето такъв двоен ластик, т.е. 2 на 2 ластик и отново с някакво двойно наплитане, което отдебелява ръбчето, прави го много красиво като фабрично и така наречения Italian Bind Off с игла. Но ето това е преждата и всичко може да си вземете от Креатива, откъдето и аз съм си го взела. За съжаление, наистина няма да ми стигне преждата, което е очевидно, при условие, че имам това кълбо и едно половин кълбо, което все още стои на плетката. И съм си поръчала онлайн с взимане от магазина. Съм си поръчала още прежда от тази, още един нов пуловер и прежда за него. Просто не мога да стигна заради пълния си гръбнак до Креатива. Просто всички сили, които събирам от дома обездвижена, ги събирам, за да мога да се срещна с клиентите по работилниците. Дори разни грим ангажименти и други работни срещи съм отложила. Знаете моята луда любов по тази прежда Арвета на Фил Колана. Просто голяма любов, невероятно мекота, изключителна нишка. Този път обаче реших да пробвам да я съчетая с един мохер, който е 2 пъти по-скъп от Silk мохера. Ще ви оставя линкове към всичко. Това е мохер на Canard. Ето как изглежда самата нишка. Виждате ли я? Тя всъщност, тъй като беше чиле пресукано, което трябваше да навие на кълбо, само вижте колко е тънка и колко гладка изглежда, когато се навие, мине през ръцете ви и докато я плетете и я мачкате. Но всъщност искам да я видите ето тук. Виждате ли, като се разпухне и като се филцова с другата прежда, според мен ще стане изключително мекичка. И тук съм ги съчетала двете в поредната дрежка за чучакмито, като тази ще я поразплета малко, защото тръгна тук много гъсто и честно казвам не исках да е чак толкова гъста плетеницата. Реших, че така и така най-вероятно ще разплитам цялата. По-добре да пробвам как ще стане с по-рядка плетеница и всъщност рядката плетеница или на рядкото пресукване на нишките не ми допадна, така че ще разплета тези два пръста и ще си остане гъстата плетеница, но просто много хубаво се усеща тази прежда. И да, както знаете, аз плета дрежки на кучето си с тази прежда.
е висок клас вече. Тази прежда е 2 пъти по-скъпа от тази. Да, аз съм луда, но пък комфорта за кучето е просто брутално. И ето тук Чуча може да ви каже как се случва това. Така, това са двете прежди, които взех, плюс трябваше ми цвят 270, който е едно такова много красиво, спокойно синьо, тъй като не ми стигна за едно кучешко половерче, пак с доста плетеници. Всъщност моделът е точно този, само че е без мохер, тъй като става дума за пуделче. При пуделчетата не е добре да има мохер и да има дълго влакно при преждите, тъй като могат да наранят фоликула на косама им, тъй като тяхната козина е по-скоро близка до косата, човешката, не е толкова близка до козината на кучетата, така че и вие да го знаете това като забележка. Не можах да се сдържа, реших, че за диела ще изплета и едно в този прекрасен деним цвят. Цветът е 726. Вижте само колко е хубаво. Тъй като не намерих подходящ мохер на Исагер от Silk мохера, реших, че ще го плета с ето този цвят и смятам, че много красиво ще се получи, тъй като денима ще стане още по-прошарен и се едно с избеляла нишка. Цвета е 41 и вече съм ви го показвала със сигурност, защото аз го имам, но за всеки случай си купих още едно кълбенце, в случай, че нещо съм си го изразходила по някакви неведоми начини моя в къщи. Следващото съчетание, което направих, е от това цикламено или барби розово 313 е цвета, отново арвета на Филколана, но съм го съчетала с цвят 19 на Silk Mohair Исагер. Само вижте колко са близки цветовете. И чучинка ще бъде бомбонче, или пък ако някое друго куче го пожелае по-рано, преди да оплита на чучинка. След което любимия ми зелен цвят, от който вече съм плела и съм ви показвала кучешка дрежка. Прекрасен ирландски зелен цвят. Цветът е 279. Ето го. Него ще го съчетая, тъй като не намерих от Исагер същия цвят. Него ще го съчетая с Silk мохер на Лана Гато. Той е доста по-различен от исагерския мохер и тук на светлината изглеждат различно, но всъщност средната част на нишката на мохера много прилича на тази и също ще се получи много интересно съчетание. Не изглежда въобще така, както трябва да изглежда на живо. Просто изобщо на камера не мога да го хвана. Следващото съчетание е между ето това красиво пудрено розово в цвята 334 на Филколана Арвета и много красив цвят, който отново се проявява по-различен. Ето така се вижда, че са много близки. Този цвят на Исагер е 62. Silk Mohair. А моят пуловер, който всъщност съм сега си поръчала като схема да плета, ще бъде с тези два любими мои цвята, от които плетох дрежка на Диего и сте видели в предишен влог. Вижте само колко са красиви. Те са много мои цветове. Знаете, че аз сивото просто го ям за закуска. Има доста още прежди тук в тази чанта, но това са ми последните придобивки като прежди от креатива. И аз съм Галка от бъдещето, защото установих, че този влог няма край. Нищо не се е променило дни след като съм ви снимала този влог, както виждате. Но пък веднага съм започнала след това друг влог и се надявам малко по-бързо да ви го пусна него, както и да намеря сили да снимам едно грим видео, което да ви пусна като допълнително видео през седмицата. Стискайте палци, както винаги, обичам да казвам. Нищо не се знае, в някои от дните ще се чувствам по-добре. Това е от мен. Довиждане, бъдете здрави, пазете се и ви желая прекрасен ден, прекрасно утро или прекрасна вечер, в зависимост кога гледате този влог.